Здравейте, YouTube, аз съм SearchBG и тук при мен е Heavy 1. Здравейте. Така, и днес ще направим томбола в EnderGod PvP на 2 лега. Ще донайдем няколко, може би. Set full. Честплейта има и тръни 2. Така, full каска, full лък, full водичка, full лопатка, почти фул кирка. Ще й добавим Unbreaking 3. И така, братва, не намерих по-хубава, извинете, ама както и да е. Така, това е giveaway-а. Да се запишете, трябва да се абонирате за мене, за него. Канала му ще е в описанието. Още не е качвал клипове, но както и да е. Така. Мисля, че бях достатъчно ясен. Така. Лайквате клипа. Ако не сте ги изпълнили, няма. И трябва да напишете в коментарите така. Запис. Или скайпа ви. Да, скайпа ви трябва да напишете. Както мое е така. Така. И да. Това беше за томболата. Надявам се да има повече записали се. Очаквайте още гивауейове. И до следващия път. Чао. Кажи чао. Чао.